тя да ги ползват. По-носно ще ти печелиш, другите ще ги ползват. Така. Едното са и другото е при теб. Ще регулира съдбата на хората, колко хиляди души. Колко хиляди милиони? Пет БДЖ. Страни. Давай, да. Аз съм Сименс. Аз съм Сименс. Маршрута от тук влизаме в подлеза. На кръговото излизаме от подлеза. Пресичаме отгоре и хващаме Иван Вазов. Тук е странна площ. Това е. Айде и тук. Айде, Други. Сечо. Управниците за скрап! Никой не иска да вземе управниците за скрап! Няма желаещи! И за скрап не става! БДЖ за хората! БДЖ за хората! Хората са на море! БДЖ за хората! БДЖ за хората! БДЖ за хората! Не за хората! Който дарява без да ни пита! хората! БДЖ за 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 хората!
Яков може и краде. БДЖ за хората! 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 Български железници! Харвардски изследници! БДЖ за хората! Хората за БДЖ! БДЖ за хората! Хората за БДЖ! Хората! БДЖ за хората! Хората за БДЖ! БДЖ за хората! Няма как.